Еднократна помощ от 250 лева ще получат осмокласниците за новата учебна година. Това реши днес правителството. Новата помощ се отпуска по реда на закона за мерките и действията по време на извънредното положение. От нея могат да се възползват семейства, чието деца са записани в 8-ми клас на държавно или общинско училище за предстоящата учебна година. Условието е децата да живеят постоянно в България и да не са настанени за отглеждане извън семейната среда. Друго изискване е средномесечният доход на член от семейството за предходните 12 месеца да е по-нисък или равен на 450 лева. Средствата ще се изплащат на два пъти. 50 на 100 от нейния размер ще се получават след влизане в сила на заповедта на отпускането й, а остатъкът в началото на втория срок, но при условие, че детето продължава да посещава училище. Помощта се отпуска без доходен тест за деца с трайни увреждания, деца с един жив родител и за деца настанени в семейства на роднини и близки и приемни семейства. Заявления за помощта могат да се подават след записване на детето в 8-ми клас, но не по-късно от 15 октомври.